Таксите при банкови преводи в евро между държави от еврозоната и извън нея ще бъдат уеднаквени от 15 декември. Според анализатори, ако в момента българските банки вземат между 30 и 50 лева за превод на 10 евро в чужда финансова институция, вече ще могат да налагат такса само от 2-3 лева. Решението на Съвета на Европейския съюз обаче предизвика разнопосочни реакции у нас. Според едни, плюсът за потребителите ще е повече от очевиден, а според други, промяната ще доведе до нови по-високи банкови такси. Това е широко пропагандирано сваляне на таксите за международни преводи. Да, веднага ще се появят нови такси или сега съществуващите ще бъдат увеличени, примерно за вътрешните разплащания, не, за поддръжката на сметки. Европейският парламент с годините направи редица инициативи, евродирективата за потребителските кредити, евродирективата за ипотечните кредити, европравилата за банкова сметка, която можете да плащате минималните, най-низките такси по основните банкови услуги. Всичко е в посока да се защити потребителя и да му се даде добър достъп до банкови услуги, и това е поредната стъпка. Не трябва да очакваме, че нещо друго ще се увеличи. За Мирослав Тончев, директор в Българската стопанска камара, решението за въвеждане на по-ниски банкови такси е закъсняло. Не трябва да търсим подвалателе. Не мисля, че тук в случая можем по някакъв начин да адресираме нещо негативно към банките. Със сигурност приходите по отношение на такси и комисионни в техните портфели ще намалеят, което е добре за техните клиенти. От друга страна, не е добре за техните акционери. През последните години по-голямата част от печалбата на банките се формира не от лихви, а от такси, посочи Васил Кендов. Той е категоричен, че падане на банковите такси може да има само ако банковият пазар се либерализира. През последните 15-20 години обаче няма издаден нито един нов лиценз на банка. Една фирма, която е производител, изнася цялата си продукция в Западна Европа, в Европейския съюз, да, за нея ще има нещо положително. Но за всички останали фирми, които работят само на вътрешния пазар или с контрагенти извън Европейския съюз, за тях това ще се отрази негативно. Приходите от такси и комисионни на банките са около 40%, обясни Мирослав Тончев, и посочи, че в същото време лихвените проценти у нас са на най-низките си нива от преди 28 години. България е страната с най-високите такси и комисионни за трансгранични преводи към момента, което в крайна сметка уеднаквяването или усредняването на тези такси и комисионни със сигурност ще бъде положително и за бизнеса, и за потребителите. Финансовият консултант Тихомир Тошев посочи конкретен пример за плюсовете, които ще доведе след себе си намаляването на банковите преводи. Ако, примерно, имате студент в Германия и всеки месец трябва да му превеждате по 500 евро, в момента ще плаща около 20 евро средно за един такъв превод. След декември тази година ще трябва да плащате 2 до 3 евро, т.е. ако правим годишния разход 240 евро, ще падне на 24 евро, 10 пъти. Сигурно с тези пари могат да спестят и студента да ги ползва за нещо друго и по-полезно. За новините на TV+, Силвия Ичева.